Ама това ли е единственото място, дето можеш самията? Ами има още на хубаво место, ще те заведа. Тие пътечки, не, тук е добре сравнение с там. Оха! Чай, Саш! Оп, с първото хвърля! Та е хубаво! Трябваше да вземеш кепа. Здравейте, твичери! Днес ставам на 35 години. Тези от вас, които си мислили, че съм на 25, ще ги разочаровам. Сега отивам да си хвана една щука за добро утро. Да поръчам закуски на жената и детето. И отивам на плаж. Надявам се да мога да хвана някое щукле. Отивам на някакъв скрит канал от шубраци и дървета. И за съжаление има само една дупка, която изобщо може да се мята. Вие сте я виждали в предишния клип. Та ще пробвам да я тествам за последно. И така, отивам, поръчам две гюзелемета. Че тук нещо много ги харесват хората. За тези от вас, които за първи път попадат на канала, това е канал предимно за риболов. Аутдор приключения. Има много интересни неща се случват тук, така че се абонирайте. А за тези от вас, които вече са се абонирали и като чуят това, абонирайте се и натиснете бутона, им става лошо. Им се извинявам предварително, ама шибнете по едно лайкче. Здравей! Към колко часа ще почвате да правите гюзелмите? А, може ли направо си поръчам две да си платя и след 20 минути, примерно 30 да мина да си ги взема? Две. С? Те с какво могат да бъдат? Кашкавал, сирене и кашкавал. Добре, една само с сирене и една с сирене и кашкавал. Кафе машината оправихте ли? Да. Супер, тогава и едно лате. Силно се надявам да успеем да ковнем някоя штука сега. Дано да е по-едричка, до сега най-едрата беше 5-600 грама. Обаче от тая дупка излезнаха 5 различни штуки. Доведох и тук Георги Инджов ме води по какви ли не места. Най-накрая аз го доведох тук да си фане штука. Обиколихме Бургас, околията, Капо и накрая на тая дупка се втоса и той. Ето тук сега, ако врътнем, 100 проби има зайци. Трябва да ги изненадам. Не, няма зайци. Миналият път, като бях по-рано, имаше зайци тук. Пристигнах. Сега миналият път една се препичаше почти до това. Трябва да внимавам много да не ги оплашиме. Нощи си гледал за това за пастървите. Аз съм Стоян. Виждам, аз съм. Приятно ми. На мен също ми е много приятно. Тук е този канал. Ловил ли си друг път? Значи от 2 години идвам на този канал. Да. Имаше доста тук. Ага. Сега все още има. В момента водата е паднала, може би се състояли. Да, бе, аз го виждам. Метър. Ама това ли е единственото място, дето можеш самият? Ами не, по принцип не. Това беше много хубаво място,
Но поради маловодието сега престъпят да гребе заграби всичко. Той има този канал и може да стъпи на метър тук надолу. Да, бе, аз го целия го минах, обаче не знам откъде е мята. Има още на хубаво место, ще заведа. Има нагоре още едно-две места. Я е хоми направо на там. Тук е, от кога са тук? Бе, сега дойдох при 10 минути. Тому... По принцип това последно ми беше най-перспективното място. Да. Ма едно щуче излезна най-голямото, беше примерно 5-600 грама. Тук съм фащал до кило и 800. Викат, че има големи. Имало е големи. Имало е. Изловиха се. Така ли? Просто се изловиха. Ма днеска ми е последния ден. Поне ще заведе с другите места, още две места имаш. Айде да ги видим тия. Аз съм излезнал, чай само да ги наредя тия. Браво, бе. Викаш, не очакваше да ме видиш в тази дупка. Тук ще ме събереш ли? Никакви ядове, то гледай как става. Е, супер. Значи аз то събира точно долу. Тя ми е за всичко. Нагоре всичко там до... Аз тръгнах от бунгалата. Това също е место по принцип. Тук е на пловкарско место, защото... Само за една пупка да пърлиш. Да. Като ходих, нагоре всичко беше запечатан. Нагоре? Да. Ми от водорасли. От водорасли. Те имаш и много тръбалата. И не можеш изобщо да метнеш. Единствено тук надолу беше по-чисто и тук на края, но и сега ще на края на канала. Ага. Не, почти на 50 метра, защото нататък е недостъпно. Да, аз оттатък се пробвах да достигна края на канала, ама от другата страна. И беше... А, от другата страна на пътя ли? Не. От самия край се пробвах да се промуша, обаче там беше непристъпно. Да. Виж, тук тия... Тия пътечки, не, тук е добре сравнение с там. Там изобщо не можеш да преминеш. Я да го погледнем само. Ами тук имаш дупка. Да, то е там. Да. Е там има, от другата страна има малко така. От другата страна, аз никога не съм ходил на друга страна на канала. Не знаем въобще дали има доста. Тук има си хляб, шишета. Някой си е направил къмпинг до канала. О, да, това е много чисто. Значи много обратно. Ама ти си хитър, защото си с душа с бутуши. Личи си, че не идваш за първи път. Не. В тия капинаци... Тук беше висок. Оха! Чай, Саша. Както не е идвал никой... Оп! С първото хвърлен. Нещо го взе. С първото хвърляне удари. Има естествена храна и тя е много жална. С първото хвърляне удари. Та е хубаво. Трябваше да вземеш кеп. Трябваше да вземеш кеп. Няма проблем. Оха. 300 грама, 400. Оха. Хубаво, че. Ехе, браво е, къде ме доведе? В рая на штуците. Значи тук най-голямата, която съм фащал, кило е 900. Чай да те. Ще я покажа на телефона, да се имам. Да те штракна. Тя ще се замине, да. Готова. Ще пробвам патиците. Удари го! Сакате, къде е, да? Тук е. Ау... Върни още един път, ще удари. Не, то го удари. Удари патицата, ама. Тя може да е съща малко. Не. Стори ми се, че беше гигантски костур. Его е, е тука. Пак го проследи с поглед. Оп! Не, тая е малко, ще се справя и сам. Същия размер. Аз си слагам по-малки примамки. Явно, ето. Идеално те са... Тези штукички трябва да са миналогодишни. Е, това е истински штукар. Си имаш хубав грип. Това е Pointer Op, още една. Същия размер.
Ета първата беше по-едричка. Обаче взимат много стръп. Пробвам един флаш минал такъв костурски. Ще му викаш, че има костур. Да видим дали ще искат на него. Оп! Чукна, чукна. Си изкъсаната примамка от преди малко. Би се в папурит. Нищо. Ще ми е... Ага. Явно са по-дребни. Защото с всяко фърляне на дребна примамка, тоя пойнтера 65-цата взимат. Като им фърва нещо голямо и почват да се мръщат, я да не го оцелват, я да не го гонят изобщо. Може да са ми и такива рибките. Дребни. А, е във форма си! Оп! Още една. Аз малко насляпо стрелям така над дървото, ама поне е място, къде не сме го преджапали. Откачих я, ама се излъга поне. Супер! Едра ли? Пак такъв размер. Я да видя ти къде си се мушнал. А, откачи ли се? Аз само чух как шлопна. А-а. Имам две такива, едно черно, едно. Супер е това. Браво. О, той тук се е открил хубава гледка. Получи се уникален едночасов риболов. И съвсем случайно идвах аз, както си капотясвах на едно място, което знаех единствено. Изведнъж, изненада за рождения ми ден, появи се Стоян. И ме заведе на една страшна дупка, дето ги запукахме, 7 извадих и още толкова той ме остави, понеже идва тук редовно. Аз идвам за първи път и ме остави аз да лова на единствената дупка и ги разпуках. Извадих 7, още толкова сигурно се откачиха или по-малко, но беше наистина уникално преживяване. Здрасти! Е, позабавих се малко, разкълва се рибата. Те истинах. Благодаря. Мерси много. Чао, лека работа.